Survivor, т.е. оцеляване. Нека започнем. Нека ще направим нов сервер. Така. Чакаме да се реди. С моят приятел Методи сега ще правим сервер. Нали, Методи? Да. Време за екшен. Само да зареди. Аре бе, бракма, зареждай. И зареди. Ние сме се озовали сигурно в пустостта. Ето е водата. Оле, там има остров, Методи. И даваме газ. Сърни, коне, овце. Аре бе! Нека ви покажа, после ще си построя някаква къща. Ето го едно прасе. Давай, така. Нека ви покажа прасетата, къде ще ги намерим. Конче. Няма да го убиваме, защото той е много мило. Ще убием тази крава. Нати! Мри, бе! Мри! И аз се убих, и аз се убих. Мри, прасе. Конче. Качих се на кон. Open. Дай конче. Де бе, изкапалия кон. И... Да. Нека отидем някъде другаде. И това е всичко за днес. До скоро!